Бангаранга, песента, която завладя Европа. Спечели Евровизия и направи България известна. Дара пренаписа историята. Феноменът Дара, който постави началото на нещо ново, на нещо, което те първа ще се развива и ще виждаме. Но тя отвори вратите широко за младите творци в България. Да си призная, Евровизия не е формат, който следя. Но тази година за първи път се заинтересувах от Евровизия и то заради Дара. Защото прочетох, т.е. попаднаха ми коментари в социалните мрежи за омразата срещу нея, което не можах да разбера защо българина продължава да е толкова злобен. И тъй като имаше коментари относно текста на песента, някакви абсолютни безумици, предполагам от хора, които не разбират английски и не могат да разберат и да си обяснят какво означава текста, реших да направя една малка съпоставка на части от песента, превода, който аз съм направила. Разбира се, знаете, че една песен, тъй като трябва да отговаря на много условия, може да се превежда по различен начин. Тоест, писането на песен, въобще на поезия, казвам го като творец, не е задължително да следва някаква определена логика, която иначе си мислите, че съществува, когато четете романи или нещо друго. Come Alive е всъщност събуждане. Събудете се. Прекрасно послание за хората, масово хората, които живеят като зомбита, които нямат собствено мнение. Не говоря за тези, които критикуват и те нямат собствено мнение. Те просто се опитват да привличат внимание. Това е послание за хората да се събудят и да бъдат себе си. Surrender може да се преведе като предай се, което не звучи много добре. Подчини се, което аз превеждам, също не ми звучи добре. Тоест, аз бих го превела в случая отдай се на ослепителните светлини. И да не забравим, че живота започва тъмнина, да, но светлината е живота. Никой няма да спи тази нощ, ами мисля, че никой не спа. Welcome to the Riot, добре дошли или добре дошъл в бунта. Раят е така закачливо название, закачливо обращение и е точно послание на хората, които вече не могат да търпят това, което по-старому си върви. Тоест нещата имат нужда да бъдат променени. I'm the Bangaran. Аз съм Бангаран, което между другото звучи като Bulgarian, Банга, Тангра, каквото искате. Няма значение, че идва от Ямайка. Следваме към следващата част, която предполагам, че може да си преведете и без аз да ви помагам. I'm an angel, I'm a demon, аз съм ангел, аз съм демон, I'm a psycho for no reason. Аз съм психо без причина. Нали? Дори да искате да преведете психопат, няма да се върже, защото трябва да рима, трябва ритъм в това. И между другото, ние си го казваме психо, не психопат. Колко пъти казвате психопат вместо психо? И сайкопат на английски, също сайко съкратено. I'm a mover. Mover, като movement, течение, някой, който подхваща нещо, за да внесе промяна. Или в случая можем да кажем аз съм боец. По какъвто друг начин искате си го преведете. I'm a teaser. Teasing someone означава да един вид да му се подигравате, да се шегувате, много неща може да означава, нека да кажем, че е шегаджия. I don't follow, I'm the leader. Не следвам, аз съм водачът. Let you get so hooked означава нека да те зарибя, нека да използваме този жаргон, защото на мен ми харесва, вие си измислете друга дума, ако искате. Hooked е когато нещо ви е интересно, да ме заинтересува. Искам да знам повече. И това, което ще научите, всъщност е някакво осъзнание, което ще ви разтърси. Следваме I'm a rebel, т.е. бунтар, да, a danger, беля, пакост, каквото искате, опасност. Отново, аз съм борец за свобода. I'm a mover for freedom. Тоест някой, който подхваща едно течение, който започва това и след него масата потича и следва този човек. И Дара е всъщност точно това. Тя направи точно това на Евровизия. Нейната песен се превърна в реалност. Нейната песен се манифестира. Тя отиде в Виена, пренаписа историята, спечели конкурса и буквално постави началото на ново течение. Отново, let me light you up. Нека да те запаля, да те разпаля, да те един вид съживя наново. Позволи ми да те привлека толкова дълбоко. Let me pull you in so deep. Тоест, нещо, което истински те интересува, нещо, което те завладява много и ти искаш да бъдеш част от него. Просто не можеш да се откажеш, не можеш да се откъснеш от това. I'm a leave you weak, че да те оставя безсилие. Тоест да нямаш възможността да се откажеш. Коментарите относно дяволи, демони, не знам там какви други неща, криворазбраната история,
Защото ние всички можем да бъдем сайко, психо понякога, да бъдем луди понякога. Имаме такива моменти, част от нас и от природата ни. Всички можем да бъдем ангели, милички, добрички и да бъдем демони, когато искаме. Тъмната страна у нас. Това са неща от човешката природа. Няма абсолютно никакъв култ към дявола или каквото там друго се изкоментира. И за тези, които не искат да обърнат внимание и да намерят приликите, защото първия път, когато аз чух песента, намерих много прилики в балканския ритъм, намерих също някои прилики в това как една песен да се направи толкова запомняща се и интригуваща. Трикове, които се използват примерно за корейските поп певци и не само. Така че тези, които са писали текста и музиката и въобще всичко, екипа знаят много добре какво правят. Абсолютни професионалисти. Също така имаме и препратки към кукерите. Значи, потърсете в енциклопедия, ако не знаете. Аз си направих труда да намеря. Ето какво е кукери. Всички знаем какво е кукери в България. Все още съществуват езически обичаи. Мъжете се обличат в грозни, плашещи костюми, за да гонят злите духове. И Дара се опитва да гони злите духове от всички нас, за да бъдем нови, светли и заредени с положителна енергия. Дай Боже от тук нататък всички в България, или почти всички поне, да се заредат с такава положителна енергия и да спрат да говорят глупости и поне да си направят труда да проучат какво се случва и откъде идват нещата. Ето, намерих снимки на кукерски костюми. И това напомня ли ви на нещо? Можете ли да намерите приликите? И също между прическата и всичко е обмислено, направено е на място, с визия, стратегия. Тя не е само певец, тя е артист. Нейното изпълнение показа, че тя е готова за един концерт на нивото на световно известни певци в момента. Тя спокойно може да направи един такъв концерт. Шоу. Концерт, шоу. Шоу, концерт. И събра невъобразимо голяма аудитория от почитатели. Завършвайки това видео, искам само да кажа, това, което се случва в момента, е наистина пренаписване на историята ни. И ние всички сме част от нея. Ние всички можем да бъдем тази част, която помага тази история да се движи напред и да става все по-светла, прекрасна, блестяща и България, имиджа на България, бъдещето на България да се променят. Тези, които не искат да следват това, окей, да си останат въгъла. Ама да се научат да мълчат. Но ако повече хора се присъединят и дай Боже да са повече и дай Боже младото поколение, защото аз мисля, че младото поколение всъщност ще бъде много въодушевено, да подемат тази вълна и тази промяна най-сетне да се случи. Амин. Бангаранга.